Къде е Ивайло? Моля? Ивайло, къде е Ивайло? На почивка, защо? На почивка. Обадимо се, защото имаме едно постановление от частен съдебен изпълнител. Добре. Не вдига, явно е зет. Еми като е зает, правим директно следното нещо. Така, тези петици там трябва да заминат всичките в Magic Games. Защото това е постановлението на частния съдебен изпълнител. За накърняване на името на Magic Games и за накърняване на моето име, защото той приказва някакви работи, където той си знае. Ивайло, братле, идеята на тия петиция не е да ти ги взема. Просто ще помоля да направиш едно опровержение и едно извинение в едно видео и имаш възможност да дойдеш в Magic Games да си ги вземеш, там ще чакат.